Здравейте, приятели! Аз съм Димитър Алексиев и днес се поразходих малко, намерих няколко интересни местенца, които искам да ги покажа. Съвсем случайно попаднах на тази изоставена сграда, която е доста големичка, честно казано. Имаме тук една стая, втора стая, трета, четвърта. Ето там в храстите не се вижда много какво се случва, но зад храстите можем да видим, че има още сгради. И това е! Сега ще се разходим малко по-нагоре, да видим дали има нещо друго. Стигнахме до втората постройка, която на пръв поглед и на втори, даже и на трети поглед, прилича на селско-стопанска постройка за животни. Тук са били напоявани и хранени и тук са си почивали. Там има друг вход, но много буклуци има и няма смисъл, пък и то това е. Има прозорци. Един бърз кръг от тази страна и отивам ето там горе. Продължим нататък. Не забравяйте да се абонирате, тъй като следват доста интересни клипчета. Подготвили сме и малко по-сериозно пътешествие, но няма как да разберете, ако не цъкнете бутончето. Хайде, отиваме нагоре. Тази голяма площадка може би било част от паркинга. И ето от тук виждаме едни много готини стълбички. Мушкаме се лекичко. Природата е решила да си върне териториите, както винаги прави, но гледката е много готина. Вижте сами. Качваме се сега. Някои стъпала липсват. И стигнахме. На пръв поглед виждаме, че сградата е била с един етаж по-малко, даже един етаж и едно по-покривно пространство. Достроявана е и сега ще влезем да видим има ли нещо интересно. Връщам си думите назад. Може и да не е достроявана, просто да има или друга сграда, или нещо да не са си свършили работата хората. Влизаме в сградата. Врата вече няма. Първото, което ни прави впечатление е, че тук е горял някакъв огън. Но не е изгорил всичко, което е странно. Зеленината е подхванала прозорците вече. Тук няма прозорци. Туалетни. Още туалетни. Подът е пропаднал отгоре. И са се получили тези интересни неща. Предполагам, че е имало нещо като стол или диван или нещо такова. Продължаваме към следващата стая. Сигурно е била жилищна. Може би някой е живял. Буклуците са от доста време. Това ми прави впечатление също. Тук е същото положение. Ето там виждаме, че е горял огъня. Тук сигурно са били баните. Ето там виждаме сапунерка. Всичко останало е вече чао. Все още стоят тапетите на стената. И стигаме до терасата, която е с плочки от едно време. Всеки на село има такива. Там може би е била лятна градина или нещо подобно. Отдолу пак някакво помещение. Правим поглед. Гледката е много добра. Сега не се вижда, тъй като е малко мъгливо. Поглед нагоре. Качваме се по стълбите. И сме вече на втория етаж. Или както се води вече, първи жилищен. Първото, което виждаме е, че тук все още има врата. Тук пак е била жилищна част, предполагам. Подът е тръгнал да се срутва. Тук е същото. Същото.
Ето ги стълбите и към третия етаж. Първо поглеждаме нагоре. Винаги има опасност нещо да се срине, затова много внимателно се качваме догоре. Обръщаме се и снимаме. Покривът може да подаде също всеки момент. И няма смисъл да се качваме. Тапетите навсякъде си стоят. Както казах, мукетът също е останал на този етаж. И намираме първото интересно нещо. Това е страница от календар. Ако видите, април месец 2007 година. Дали тогава е изоставено или не, не мога да кажа. Разглеждайки тази сграда, има доста въпросителни, като например това дали наистина е било тераса или е било някакво закрито помещение. Също така дали наистина е достроявана или не е. Но като цяло си мисля, че това е било някакъв вид хижа с селско-стопански постройки, което също не е потвърдено. Пак се опитах да намеря някаква информация, пак не намерих никаква информация. Но каквото и да е, със сигурност е доста запазено и може би е изоставено последните 10-20 години, защото е в сравнително добро състояние. Друго нещо, което ми прави впечатление е, че има доста малко бокуци, т.е. малко хора идват тук и знаят за това. Видяхме надписите по стените, но просто няма как без тях, за съжаление. И така, не забравяйте да лайкате, да се абонирате и да чакате следващото клипче другата седмица в неделя. Чао, чао! Как ми е главата? Грозна. Екстра. Точно такава я планувах днес. Как да го кажа? Еми, това е горе и хижда. Много политически, не знам. Кажи. Пост-капиталистическа ситуация. Да, малко крайно. Да, крайно. Аре, пичаги! Най-интересното е, че точно в неделя минах от тук и това не го видях. Кое? Е това. Кое? Е това. Потребате ли? Да. Ама то интересно е, че аз не ти съм по този начин, брат. Нещо опасно. Нещо филмче? Някакво ми странно. Е, верно ли? И аз естествено минах през най-големите храсти, че мина от другата страна. Се сети ли, Борко? Това ли? Наистина ли? Дърпай! Кажи го пак! Дърпай! Част от интериора вече е навън. Сигурно тук е имало лятно кино. Ето тези хорица дойдоха за киното. Това е Наско и Борко. Така. Ще вземе хелчето. Взимай го. Не бе, ще заробим, ще вземе хелчето. А, еми без... преди това не можеш да вземеш хелчето. Материалът е за роба път. Еми добре, да. Затова първо слушам тежката работа. Добре. Интересно, тук май баш баня е било. Тук? Зам ли ти е плочки, брат? Според мен е било тераса. Може да. Ама макар че тук е. Имало е някакъв таван сякаш. Да, има някакво по-кривно. И е там имало стълбички за нагоре. Може па верно да е достроено. А, да. И тук пак има някакво такава. Снимаш ли? Виж тук. Друго нещо ми прави впечатление, че все още няма много бокуци, т.е. малко хора знаят за това място. Чух някакъв звук.